Започва нова специализирана полицейска операция на пътя. Фокусът е върху контрола на товарни автомобили и автобуси. По темата включваме сега Запрян Запрянов. Добър ден! Намираме се на пътен възел Жерково на автомагистрала Хемус. Преди броени минути тук на това място приключи брифингът на представители на Главна дирекция Национална полиция и Изпълнителна агенция Автомобилна администрация. А това, което стана ясно, е, че проверките ще включват на практика всичко. Органите на реда ще следят за спазването на скоростните режими, за това дали водачите са седнали зад волана след употребата на алкохол или наркотици, дали документите са изрядни и съответно дали технически автомобилът е изправен. Що се отнася до водачите на тежкотоварни автомобили, там един от важните акценти е да се следи дали шофьорите спазват времената за почивки. Иначе конкретно тук на пътен възел Жерково фокусът пада върху тежкотоварните автомобили и автобусите, като причината е, че обикновено при настъпването на ПТП с подобни тежки машини, за съжаление, говорим за много по-голям брой ранени и жертви, но нека чуем още по темата. Нарушения, които до момента се регистрират, са на използването на обезопасителни колани. В много рядки случаи е неправомерно движение по пътното платно, също така не спазване на дистанция. Най-честите нарушения, които се констатират при тези съвместни специализирани полицейски операции, от рода на този широко обхватен контрол, са техническа неизправност, условията, които са за обем и размери на пътните превозни средства и по закона за автомобилните превози най-вече тахографските измервания.